Zombie apocalypse. И какво става, братлета? Аз съм Жокер БГ, а днес сме в един по-нов сървър, Бъдър ПВП. За повечето от вас, които гледат този клип в момента, може би е познат този сървър, но тъй като за известно време сървърът беше спрян, само много го пуснаха, разбира се, има много по-хубави неща, нали, подобрени като цяло, и нали са много добре са го направили. Значи, когато влезете, регистрирате се и в спауна тук, това е нещо като началния спаун, т.е. лоби. Т.е. буквално в лобито. И имате едно компашче или това гейм менюто. Цъкате, нали, и си избирате какво може да играете. Т.е. това са няколко сървъра, нали, се изнели в едно. Т.е. нещо като то си е мини-геймс почти. Така. Има практис, това е практически PvP сервер, където може да развиете вашите умения PvP, т.е. да се цъкате така за кеп, да се биете, нали, PvP-та да натрупате малко повече опит. Следващото е Faction, това е такова за оцеляване без резиденция, в смисъл оцеляваш си просто. Има и HCF, това е Hardcore Faction, което е много по-трудно. Нямаш, например, китове няколко команди. Eggwars, това е 20 минутна игра горе-долу. Събират се няколко отбора и трябва да... Целта е просто да останете на първо място или да убиете децата на другите пичове. И ухъцато също така имаме един момент, само да проверя. Да, по това също има. Та като цяло аз попринес сега цъкам в Hardcore Faction-а. Това е спауна Hardcore Faction-а. Много добре направено, в смисъл градено, абсолютно много добре. Няма евент, няма ларпове, няма спаун, всичко е просто като survival без абсолютни команди. И като цялото е PvP зоната, ако преминеш след тази черта, ти виждаш си в PvP зона. Ето вдясно, ако виждате, ето точно тук, вдясно, имам таймерче. А когато излеза, аз сега в момента имам PvP Protection, никой не може да ме бие. За 30 минути се намеря някакво място. Прави се тук Faction и цъкаш с приятели. Като цяло много хубаво са го направили, на мен лично и съм много ме харесва. И затова смятам в момента да цъкам в този сервер. Ще правя, нали, капани. То като цяло това, какви умения имаш за оцеляване, какви капанчета можеш да правиш, влезеш тук, значи подробни неща, ако мога да кажа, тук може да разгледам малко, видим, това е шопа. Ето тук от шопа може да се купува неща. В смисъл, вие може да ги прочетете, за да се нахраните достатъчно. Така, също така, тук няма такива китове, които, как пак казвам, няма китове, които просто са някакви нереални. Има, може би, кит стартер, който е в самото начало, те ще резкат сега сезона ни сървъра. И ще има само един кит стартер, дава ви ключ. Ето, само на не на евенти, ами може да спечелиш ключ, не помня точно къде. Идваш тук и си отваряш ключчето. Така, ето ключ стартер. И къде вземеш ключ, отваряш и цъпа някаква награда. Може да е пари, може да е кит, който ще е доста добре, ако е кит. Повечето тук трябва да се купае, нали, ресурси се развива, ако виждате в чата, да кажем, ето някой намерил диамант, и това момче тук е Реадар 648 намерил тези диаманта. И изписва в чата, чак толкова изписва в чата, че е намерил диамант, и това вече е просто... Другото нещо, което е, ей сега ще ви кажа защо е Hardcore Faction, а не само Faction, ами Hardcore Faction, то по принцип като цяло си от самото име. Защото когато умреш тук, ти просто не се спамваш и така и почваш да играеш. Не. Имаш 2 часа бан. Тоест 120 минути ти буквално не можеш да влезеш точно. В смисъл, влизаш в сервера, може да цъкаш практика каквото си поискаш, но не можеш да играеш Hardcore Faction. Тоест не можеш да влезеш на този спаун, тук точно тази игра, това е мини-геймс. И като цяло, просто... Не, че е нещо, но трябва да се внимава. Именно за това е Hardcore Faction. По-забавно е, не е като други сървъри,
тръгваш, правиш ПВП-то, умираш, тук трябва да се мисли, трябва да се внимава. Другото, което е, знам сега в коментарите, много хора може би вече и са ми казвали и са ме питали какво стана с моя сървър. Ами като цяло, в момента сървъра още малко име да го оправяме, почти е готов. IP-то на този сървър и на моя сървър ще ги сложа долу в описанието. И може да разгледате двата сървъра, нали? Особено този не много, много ми хареса, например. Така, ами като цяло това беше и ще се видим в следващия клип.